И здравейте, хора! Днес с другата ми братовчетка, която вече мога да я покажа, защото е голяма. Имаме нова поръчка. Аз съм от тях на гости. Аз си поръчах кутията, момичето ми е сложила върху нея така, много яки неща. Аз си взех само 3 неща, тя ми сложи бая подаръци. Това е подарък, това е подарък, това е подарък, това и едното цвете. Аз си купих само паметче и 2 чупливки. Чупливките са много яки. И вече май ще имам 20 чупливки. Аз имах 25, ама купуват ги. И е така изглежда кутията, че е с колко разделения? 24 раздела. Чупливките струват 1 лев. На промоция 1,50, иначе трябва да ги дам. Но 1 лев, за да ги купуват. Така, мечето. Те са по 30, розичката 30. Тя ги слагам за подарък, всичките без звездата. И тази роза пак 30. Това, тази звезда. 30, да, беше всичко почти 30. 10 стотинки. 50. Тези... Ако си го чули този шум, извинявайте. Тези усмивки са по 30. От много отдавна ги продавам. Тази усмивка е... Колко пари беше? Тази малката усмивка. 10 стотинки. Не! Да, 10 стотинки. Тези малки. Казах, че си за подарък, ама нищо. Това голямото струва 20 стотинки, а тези двете... това струва по 10. А това струва и то... 20. И... Чао, чао!